Страшно си пътяга, Димчо. За Димчо. Страшно си пътяга, Димчо. Намали го той, който е, кой е този? А кой е тате, Димчо, бе? Намали го, бе. Колко е часа? 7:30. От кога си на училище? От 7:30. Ай ще минем през ледите, че малко ще направихме с нощта. Аре бе, намали го, откъде се спира той? Откъде се спира, намали го ти, бе! Ей, всеки ден едно и също. Гледай ма, като ти говоря, ще шеди, ще марши, е готни, що с бъркалка. Махни от такова, прави шапката, приведи са малко. Не се научихте, ей!